Какво правиш, сте? Не ме, какво да ти кажа, търся някакъв голям апартамент, квартал Левски, ако може пък и да и до майчин дом, направо няма, обърнах абсолютно всичко. Не знам какво да правя вече. Имам решение на проблема ти. Тръгвай с мен. Нали искаш голям апартамент? Хайде с мен. Стая. Тераса. Майчин дом. Хайде, Стеф. Идвам. Имаме още за гледане. Още една стая. Да няма и още една. Виж какво те очаква тук. Още една стая. И любимото нещо за всяка жена. Гардеробна. Дрешник. Чакай, че те загубих. Разбира се, и място за хранене. Как иначе? Кухня. И още една тераса. Какво ще кажеш, Стеф? А баня туалетна? Разбира се. И това. Това определено ще свърши работа. Благодарете ми.